По-геймър. По-гейм. Ма тия са 5 човека. Лилавите са 5. Аз съм пас. Да, там са. Добре, и аз. Те са там. Защото тия 2, 3, 4, 5 дойдеха. Да, мене да ме бутнат в гръб. И тя е Сайран вече. Фана. Дай блокче. Да, бе, да. Така бързо търчи. Тя най-много да дойде да ни такова яйцето. Обаче като видях, май няма нищо. И дано да ми хареса клипа. Бързо. Знам. На мен 5. Да, 3 човека ще ги разкатаем играта. Обаче от нашия отбор сме 3. Обаче къде е жената? Бей. Вата! What? Бегай! Аз не можах да си извада. Опа. Взех си го. Чакай, взех си една ябълка. Аз съм с дървен меч. Нищо. Тя е по-хубав. А те махнаха ли се? Бързо, търчи и взимай диаманти. Опа, аз ще се върна назад. Уепа! Оп, айде елата бе, мишки. Взех голд. Аз ги тролвам. Сега ще се кача. О, някакъв ме бутна от мида. Беше Няма. Добре, къде е? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Бързо, един меч. Добре, с хубав меч съм вече. Видях. Вау, той има лък. Беги. Опа, то. Вау, то ме изпраща на 2000 км. То малко хакер, обаче нищо. Някой ми взел златната ябълка. Така ти рипнам от некъде. Искам да има. Ще свалим един хак. Да, прошу. Чакай малко, аз трябва да имам клип. Кил. Аз снимам. Опа, не видях това. Колко съм жалък. Айде по-бързо. Не се знае, може да на 3 части клипа. Какво дойде ли? Абе, донасям блокчета. Ти отиде на... Абе, ла тогава аз имам един капан. Аз правя капана на Shadow. Аз бутна хубавия.
С броните. Бутай! Бутай! Убиха ни просто. Она жена взима. Ау! Как? Ау! 2 пъти ме удари и ме би. Да, аз умрях. Айде бързо ела да изиграме една малка игричка соло. Да видим. Ние пак ще сме тим. Клипа ще е на 2 части. Ще вратнем няколко Skywars. Аз ще вратна. Ела да... Аз ще изиграя няколко игри и Skywars и... Да, за... Да, аз една игра ще вратна Skywars и ще видим какво става.